Здравейте, уважаеми зрители на предаването Кота Спор. Правим епизода минути след като официално бе взето решение, че двубой между ЦСКА София и ЦСКА 1948 няма да има. Нещо, което от новаците в родния футболен елит бяха решили веднага след като пък от БФС казаха, че трябва да има матч. Още тогава от ЦСКА 1948 заявиха, че такъв поне в днешния ден няма да има, което за мен лично беше абсолютно логично решение от тяхна страна, тъй като за пореден път от БФС пристъпват собствените закони, правила или както искате така го наречете. Теб нещо очудва ли те? Не, не, абсолютно. Най-жалкото е, че абсолютно нищо не ми очудва в поредната безпринципна изява на БФС. Само така за статистиката на бързо да прочита и окончателния вариант на това, което публикуваха от БФС на официалния сайт. В СТК постъпи заявление от ФК ЦСКА 1948 София, че нямат възможност да съберат необходимия брой състезатели за провеждане на футболна среща и поради това няма да се явят на срещата от 28-ми кръг на Първа лига между отборите на футболен клуб ЦСКА 1948 София и ПФК ЦСКА София, насрочена за 7 май 2021 от 20 часа. Предвид горното, срещата от 28-ми кръг на Първа лига между отборите на ЦСКА 1948 и ЦСКА София, насрочена за 7 май от 20 часа, няма да се играе. След приключване на кръга на свое редовно заседание, СТК ще вземе решение за резултата от срещата. Аз не виждам какво толкова решение ще вземат. То решението е ясно. 3-0 в полза на ЦСКА София. Тук обаче идва въпроса защо изобщо от БФС решиха, че този матч трябва да се играе. Жоро? Трудно да ти отговоря. Аз лично ми е трудно да ти отговоря. Защото БФС в последните години взима серия от нелогични, алогични, непоследователни решения в доста области. Така че съм и изненадан, и не съм изненадан също от това, което се случва. Но вече знаем централата как се управлява, особено в последните години. С каква надежда дойдоха преди 16 години, част от четвъртите в света и докъде доведоха родния футбол. Разбира се, вината не е само тяхна. Но в самото БФС има хора, които вече живеят десетилетия наред си живуркат, като и не така добре платени, нахранени чиновници. Не ги интересува и въобще няма и кой да не потреси отговорност за решенията. И затова се получават такива алогични неща. Пак ти казвам, не ме изненадва нищо. Но е видно, че промяна трябва да има. Трябва да бъдат доста по-организирани, по-кадърни, по-образовани, по-мотивирани хора, за да изринат така оборската тора, която силно намирисва вече по коридорите на, така, на Българския футболен съюз. Жоро, то не намирисва. Нека не влизаме сега в предизборни нали, така, прения, да го кажем. Просто натам води мисълта. Защото точно заради по тези причини се стигат като ситуация, като днешната между двата отбора с име ЦСКА, да не ги уточняваме. Макар че ти много обичаш да ги уточняваш, както и да е. Не, в случая темата не е толкова важно. Без значение кой играе в момента. Може да играе и Лудогорец Арда, може да играе и Ботев Локо Полдив. Ти вярваш ли, че ако Лудогорец имаха 10 заразини, щяха да играят? Не, категорично. Казах го съвсем така по инерция. Всъщност, сега се замисля, когато трябва на Лудогорец, може би ще отложат и 15 мача, може би дори целият полусезон пролет. Докато лазарета се възстановят всъщност тези хора, които не са в лазарета. Мажора, в случай, изобщо... Трябва да има принципни решения трябва да има. При толкова болни мача не се играе или се отлага. А не, сега тук има, тук няма горе долу. Това игра, ето по автогарите играе, ето жп гарите. Мажора, те си... Тук има, тук няма, кажи къде има господине, горе долу БФС-то натам го обърнаха. Тук има, тук няма. Даже става и за заглавие това. Те
Ма те сами си го приеха във връзка с пандемичната обстановка, с извънредното положение, при 10 футболиста с професионални договори, заразени с COVID-19, мача се отлага. Ето ти да. Го. Не 10, както имаше, както не 10, 11 са. 11 са. И, и БФС излезаха, сега се сещам, БФС излезаха с едно много любопитно становище, че нямало да отложат мача на ЦСКА 1948 ЦСКА София, защото за да бил спазен ферплея. В същото време отлагат мача на ЦСКА 1948 Слово Пловдив, който е само 3 или 4 дни по-рано. Прекрасно. Какъв ферплей? Това е тотално погазване на ферплея, не спазване на ферплея. Прекрасно е. Казах ти, решенията на чиновниците от БФС са точно като играта тука има, тука нема. Жоро, фърляш ни зарчета и какво дойде горе до това е. Те не са чиновници, те са едни тикви. Това минаха всякакви граници на... Да. Нямам и думи да кажа на какво. Всякакви граници на нормалност, те отдавна са преминати, това е ясно. Всякакви граници на незачитане на собствените са правила. Всякакви граници на потъпване, на ферплей, на съсипване на родния футбол, на какво ли не. И ще продължава да преминава. Докато няма промяна, така ще бъде. Значи тези хора след... особено в последните 10 дни след това, което сътвориха, на секундата просто трябва да бъдат изметени. И ако им е останало някаква капчица, грам, милиграм, достоинство сами да се изметат. На секундата. Точно така. На секундата. Точно така, викам така, предлагам ти така да спрем, защото и без това някой упорито ме търси отзад на другия телефон. Колкото извинете това да не ги интересува. Ей, казахме достатъчно според мене. Така че, предполагам, че имам още поводи да коментираме подобни казуси, ако още можем да речем казуси. А между другото, тук идва още един казус, какво се случва с следващия матч пак на ЦСКА 1948 с Арда. Ами нищо ще види сега, ще измъдрят нещо, ще фърят зара и ще измислят нещо. Защото ако червените не се явят на този матч, става втори матч, което, доколкото съм запознат, означава, че трябва да бъдат изварени от групата. Което ще е поредното безумие заради това, че БФС не си спазват собствените правила да изварят отбор от групата. Колко ме? Това ще е поредното безумие. Ще видим. Предавам ти да спрям да ни отричаме зрителите. Казахме си, което имаме да казваме и ще чакаме поредните така поводи да коментираме решенията на БФС. Ами то, поводи ще имаме. То в последните 10 дни можеше всеки ден да ги коментираме. То просто прекалиха тотално. Така е. Как? Ами добре. Оставка на хубавците в БФС. И приятен ден на всички с единствения за днес матч. Точно така. Като втория няма да се играе. Точно така, приятен ден и от мен.